Разнообразно земеделие на балкона. Възможно ли е? От Лесотехнически университет София доказват това, като предлагат и преподават методи за градско градинарство. Чуйте още. Идеята на градското градинарство е да бъде чисто, да се произвежда екологична продукция, да се произвежда продукция, която да е от полето, т.е. от лехата, директно да се доставя до трапезата. И за да може да стане това, се ползват всякакви агротехнически, в смисъл такъв, използват се най-обикновените агротехнически методи с цел да се отложи или по възможност да не се използват химически препарати. И един от тези методи е да се подобри биоразнообразието в градината. Тоест, колкото повече растения имаме, толкова по-добре. Възможностите за подобряване на биоразнообразието в градината са няколко, като най-често се използва смесеното отглеждане, като може да се смесва зеленчуци с зеленчуци, зеленчуци с подправки, зеленчуци с цветя. Наблягаме на зеленчуците, защото обикновено това се отглежда в градските градини и в крайградските пространства, на тераси, на балкони и така нататък. Един от методите, нали, за смесеното отглеждане, познато още като интеркропинг или на български смесено отглеждане на растенията.